Здравейте! Ние ще сме водещи на Балкански младежки фестивал Младостта на Балканите Сандански 2012. И ето, че една година мина и с нетърпение очакваме началото на тази годишния фестивал. А началото ще бъде на 12 септември. Фестивал ще бъде до 17 септември. Както се казва, Сандански ще бъде фестивал за повече от 5 дни. Тази година фестивалът ще се проведе под мотото на Европейския съюз, което е солидарността между поколенията. Точно така. Очаквайте още много новини за нас, за фестивала, както така, кои ще бъдат нашите партньори, водещи и партньорки. Правите датата на откриването на фестивала. 12 септември, летния театър. Очаквайте и другите... Очаквайте и другите наши... Очаквайте и другите наши... Кажи работим и ние почваме. Давайте. Направи ни знак. Кажи работим. Работим, давайте. Давайте. Работим ли? Кажи работим. Вече го казах, давайте. Вижда ли са? Да. Работим ли? Да, работим. Ама трябва да кажеш само работим. Добре, работим. Работим ли? Работим, да. Работим, почвайте. Добре, само работим, трябва да кажеш. Окей. Готово, казах го. Работим! Здравейте! Ние ще сме водещи на Балкански младежки фестивал Младостта на Балканите.